Здравейте, приключенци! Днес отново съм в моята любима Родопа планина и се намирам на пътя между Смолян и Рудозем, за да отидем на една прекрасна крепост, а именно Момчиловата крепост, която се намира на около 16 км от Смолян. Тук сме на кръстовището, имаме още около 8,5 км нагоре по асфалтов път. Това видео не е със статут на пътеводител, винаги правете собствено проучване на маршрута или дестинацията, която желаете да посетите, и съобразявайте физическите си възможности и подготовка с трудността на терена. Винаги носете със себе си достатъчно храна, вода и спрей за мечки. И стигнахме до паркинга на Момчиловата крепост. Има тук един информационен център. Плаща се такса 3 лева. Има беседа, ако искате може да ви разкажат повече. Аз ще ви запазя подробностите за Момчиловата крепост за вас. Тръгваме по пътечката. Една тясна, прохладна, хубава пътечка. Момчиловата крепост е една от поредицата крепости в Родопите. Тя е връзката между Калето, Смолянското кале, и въпросната Момчилова крепост. Те са сигнални крепости. Чрез огън преди години са си подавали сигнали за нападения от север или от юг. Крепостта е разположена в един от най-високите върхове в района. Казва се Момчиловинак, тъй като е имало, легендата говори за човек на име Момчил, който е бил много здрав, едър воин. И тази крепост му била дадена да бъде ползвана от него като стопанин. Иначе самата Момчилова крепост е византийска изработка от около 6-7 век. Крепостта е построена от император Юстиниан I. Е стръмно, но за сметка на това хората са направили дървени стъпала, които изключително много улесняват маршрута. Има и малки деца тук, има и възрастни хора. Ходенето е малко нагоре, около 15 на минути от паркинга до самата крепост. И приближаваме входа на крепостта. Сега ще се открие пред нас каменния вход. Преди да продължим, давайте един лайк или се абонирайте за канала с камбанката за още такива готини видеа.
И стигнахме до най-високата точка на Момчиловата крепост. Тук, на тази скала, която виждате в момента, лятото, някакви летни вечери прожектират кино. Тук има се пейки, на които сядат тонколони и отсреща на оня камък се прожектира филм.